Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментарията. Какво сме ви подготвили днес? Скандалите в коалицията и стратегията на Има такъв народ, говори заместник-председателят на парламентарната им група Виктория Василева. И още проблеми и правосъдие, коментар на заместник-председателят на парламентарната група на Демократична България Атанас Славов. И така, първият ни събеседник е Виктория Василева, заместник-председател на парламентарната група на Има такъв народ. Здравейте! Здравейте! Ще оцелее ли коалицията? Коалицията най-вероятно ще оцелее, защото залога за това да има управление е много по-важен от всички отделни проблеми на всяка една партия по-отдел. И независимо кой е мишок, кой не е мишок, както вие се изразихте, т.е. може и с мишоци, важно е властта да е в ръцете. Най-вероятно си спомняте, в началото на промените в България имаше една песен за едни 7 милиона мишлета. За съжаление, много от младите ни колеги в парламента най-вероятно не помнят тази песен и не помнят условията, в които тя беше създадена. Това го казах повече и като аналогия към връщането към едни времена, които смятах, че сме позабравили вече. Кого нарекохте мишок? И кои времена се връщат? Всеки, който се разпознае, за мен е добре дошло да видя кой се припознава като мишок. Тоест не някой конкретно, не който ви е доса, например, не, от не. Вашите коалиционни партньори, просто не. Така? Не. Примете, че това беше събирателен образ на всички хора, които прекрачиха границата. Коя граница обаче беше прекрачена? Беше прекрачена една граница, която смятам, че дори в политиката не бива да бъде прекрачена, и тя е да пазиш чисто човешкото достоинство, включително и на враговете си. В случая говорим за партньорски отношения между четири партии и смятам, че добрият тон беше нарушен. С това, че те издигнаха своя кандидатура за БНБ. Нека да напомним на зрителите контекста, в който вие... Нищо лошо в това, че са издигнали своя кандидатура за БНБ, а начина, по който коментираха кандидатурата на господин Каримански. Добре, сега проблемът е в това, че обвинявате се едни други в политически рекет. Казвате, че се правят ходове тайни зад вашия гръб, на други коалиционни партньори. Реагирате с искате да пипате с ръчички бюлетините. Нали? Това след като стана ясно, че БСП отново връщат темата за хартийните бюлетини. Това работни конфликти ли са? Принципни различия ли са? Или война? Преди малко ви използвахте думата врагове. Нека да започнем едно по едно с всички тези проблеми, за които споменахте. Ако говорим за БНБ, според мен е изключително грешна интерпретацията, че това е борба за постове. Не, това не е борба за постове от страна на Има такъв народ. Това е политическа позиция за баланс. Ако вземем, например, тезата на Монтескьо за трите власти, знаете, власт възпира, смисъла на една политическа коалиция, според мен, ако транспонираме тази теза на Монтескьо в рамките на коалицията, това е една партия да възпира останалата или останалите партии, за да не се самозабравят и да не вършат глупости. В случая единството, което ние търсим, е някакъв баланс. Още повече не би трябвало да има нито един политически субект или човек в страната, изненадан от нашата кандидатура за БНБ, защото кандидатурата на господин Каримански стои на дневен ред, още знаете, от втори парламент. Така че ние сме изключително последователни в това отношение и никога не отстъпваме от вече заявена позиция. Само че остана впечатлението, че вие много силно настоявате точно ваш човек да бъде на този пост. И въпросът, който се чу в тези политически престрелки и разговори, какво пък толкова има в този пост, може да бъде адресиран и към вас сега. Ние разглеждаме Българска народна банка като един вид прожектор. Това е институцията, в която се отразяват финансите на една държава. И смятаме, че там трябва да бъде изключително добре отразен точно този баланс, за който говорих преди малко. Би трябвало да има представител от друга политическа формация или издигнат от друга политическа формация. Според мен също спекулациите за това, че някое е политическо лице или не е политическо лице, всички гуверньори на БНБ до момента са били издигнати от една или друга политическа партия. Така че този довод... Но не си спомняме такива скандали преди издигнати. Не е имало, но те са били в различна конфигурация и в различни времена. Така че всяко време с неговите си нрави. Добре, да видим. Вие твърдо държите на тази кандидатура. Тя утре трябва да бъде поставена за гласуване в пленарна зала. Какво ще се случи при положение, че, както се казва, от коалицията трима срещу единство? Нямам представа какво ще се случи, защото ние не сме влизали в абсолютно никакви договорки.
Много отрано бяхме обвинени, че едва ли не сме в някаква странна колаборация с опозицията. Мога да ви гарантирам, чисто математика така излиза. Да, но мога да ви гарантирам, че в нито един момент не е имало никакви договорки зад кулисни с представители на опозицията, така че утре залата ще си покаже. Дори само ние да гласуваме за кандидатурата на господин Каримански, за нас това ще е достатъчно. И не разчитате на гласове от опозицията? Не разчитаме на абсолютно нищо, но в край на краищата залата ще си покаже и ще гласува по начина, по който си прецени. И какво ще стане, ако сте единствените? Защото към момента такива изглеждат знаците. ГЕРБ не са казали категорично как ще подходят. Възраждане казаха, че няма да гласуват за човек, който ще въведе еврото. Какво ще правите? Ами нека да ви кажа така, няма да свърши света с това, ако не изберат господин Каримански. А коалицията да не свърши обаче? Не, в никакъв какво случай ще направите? Ние не сме го поставили никога като условия за присъствието в тази коалиция. Напротив, нашето участие в тази коалиция има съвсем друга червена линия. И тя не е БНБ. Нашата червена линия в тази коалиция се нарича Северна Македония. Защо това толкова много ви пали? Видяхме един много остър статус на вашия лидер Слави Трифонов, при положение, че вашия външния министър е ваш човек от вашата квота. Какво толкова има? Говорим за Република Северна Македония. Да. Ами... И за позицията на кабинета, защото в тази насока беше поста на Слави Трифонов. Какво толкова ви притеснява, след като министър е ваш? Знаете ли, като говорим за Северна Македония, си мисля, че е крайно време като държава да спрем постоянно да казваме да и на изтока и на запада. И веднъж завинаги да се научим да отстояваме националното си достоинство. Защото бързината, с която тичаме по либералната писта, за да прегърнем либералните ценности, рискуваме да срутиме последните устои на нашето национално самоуважение. Мисля, че темата за Република Македония, Северна Македония, остана последната тема, по която може да покажем наистина някакво национално достоинство. И ще е грехота да го проиграем по такъв начин. Кой не показва достоинство и кой бърза да казва да? Премиера ли обвинявате в това? Надявам се утре да разберем подробности, защото има планирано изслушване на външния министър в Народното събрание, където се надявам да и в отговори на народните представители и в самото изложение на външния министър да разберем веднъж за винаги подробностите, но ние нееднократно сме имали възможност да разговаряме с външния министър госпожа Генчовска. И аз със сигурност знам, че нямаме никаква промяна в позицията като страна. Тогава защо са тези гневни постове и вашата реакция сега и коментари, като нямаме промяна? Защото първо имаше спекулации от медии за изказване на германския външен министър. И излезе, че едва ли не България е показала едни позиции в чужбина, пък други позиции в България. Точно да, това и то излезе, че всъщност госпожа Генчовска го е направила това, а не премиера. Не го е направила госпожа Генчовска. Надявам се утре да разберем наистина подробности за това кой, какво и къде е казал. Вие разговаряхте ли с нея по този въпрос? Да, разговаряла съм многократно с нея на тази тема и знам, че тя винаги е отстоявала позицията, която е официалната позиция на България. Тя е формирана от Народното събрание още през 2017. Тоест, това, което чухме от Аналена Бербок, че до средата на годината ще каже България да, то това не е вярно. Госпожа Генчовска не го е казвала. Не, госпожа Генчовска не го е казвала и това е, не знам дали е грешна интерпретация на самия външен министър на Германия или грешна интерпретация на медиите, нямам представа. А какво ви притеснява в поведението на премиера по този въпрос, за да предизвика реакцията на господин Трифонов? И това, че се подхвърли за някакви договорки и намеци, че може би нещо става зад вашия гръб. Става ли нещо зад вашия гръб? Нямате ли му доверие? Мисля, че в своя пост господин Трифонов много ясно каза, че в разговорите ни с и чужди посланници, и с представители на други държави, намираме определени нюанси и разлики в това, което е официалната позиция на България, това, което пред тях е представено по един или друг начин. Затова ви казвам, бихме искали утре в рамките на това изслушване да разберем веднъж за винаги истината, кой, какво, къде и какво е говорил. А може ли без санкция на Народното събрание да се вземе решение да падне ветото? Не.
Тоест не би трябвало да имате не притеснение в тази посока. Нямаме притеснение, но все пак е хубаво е една държава да говори в един глас. В един глас да говорят изпълнителна власт, законодателна власт, когато става за въпрос за такъв външнополитически въпрос. Сега, вие казвате за нас голямата червена линия, това е Северна Македония, обаче за другите ви коалиционни партньори всеки си има някаква собствена и виждаме, че за БСП това е евентуално гласуване на военна помощ за Украйна. Как тълкувате това предупреждение? Включително и вчера беше прочетена декларация от, в Народното събрание, че те ще ревизират или преразгледат участието си в коалицията. Ако се гласува военна помощ за Украина? Вижте, аз съм от хората, които изключително много уважават позицията на всяка една политическа партия, защото това е тяхно право. Никой не може да им отнеме правото да имат мнение по един или друг толкова важен политически въпрос. Но когато говорим за коалиция, по принцип трябва да знаем, че коалициите са сложна конструкция и тя изисква, наистина, изисква усилие и изисква определен тип култура. Култура на диалог, култура на търсене на компромиси, култура на търсене на решение. И аз се надявам, че водени от общия интерес, а то е все пак в България да има стабилност, защото според мен в момента не само политическите партии не са готови за избори, но мисля, че и българския народ не е готов за избори. За да има стабилно управление, ние сме длъжни да намериме пресечната точка, да намериме компромисния вариант, в който да... В този случай, се ако се нещата. Постави въпроса за гласуване за военна помощ, какъв би бил компромисния вариант? Или се гласува, или не се гласува? За това казвам, ще трябва да намериме решение, което по някакъв начин да удовлетворява... А позицията ни има такъв интерес. Народ по този въпрос? Ние сме изразявали нееднократно, че по принцип войната е най-ужасното нещо, което може да си представи един човек. Но да разбираш една война не означава да я оправдаваш. Тоест, аз поне в лично качество разбирам какво се случва, но това съвсем не означава, че го оправдавам. Но в случая вече не става въпрос за отделното мнение на всеки един депутат или за отделното мнение на всяка една партия. Пак казвам, трябва да намерим онази пресечна точка, която в най-добър начин ще защити националния интерес, колкото и да е станало клишето. Питам ви не за друга, защото се очаква един от въпросите към външния министър да бъде именно и това за евентуално участва или не България в финансиране на оръжие, което Европейския съюз осигурява. Това са по повод думи на Жозеп Борел, за по повод този инструмент, който съществува от 4-5 години в Европейския съюз. Така ли, че много са въпросите, а пък вие сте и член на тази външна комисия, така че няма как да не ви попитам и друго нещо, за което също в фокуса е външно министерство. Спасителната операция, която върви евакуацията на моряците от кораба Царевна. Сега, вчера ни разговаряхме тук с представител на ситуационния център, обаче днес излизат други въпроси. Вие знаете ли нещо за това във външна комисия? Хайде от тук да започнем. Какво знаете? И вярно ли е това, което чуваме от техните съпруги днес, че те просто са си слезли от кораба, попаднали са на военни сили на така наречената Донецка народна република, която е помогнала всъщност за спасението? С риск да ви разочаровам, но тъй като голяма част от фактите около спасителната операция на българските моряци от корабна Царевна в Мариопол е класифицирана информация, аз бих предпочела да изчакам официалната позиция и становище и информация от съответните български институции, за да не прекрачим границата на допустимото като изнасянето информация. Аз предпочитате за сега да се замълча, да. Те да си дойдат и след това нека има, все пак има министерство. Добре, ако това се окаже вярно, не ви ли притеснява? Трябва ли да се притеснявам? И всъщност, какви са знаците тогава политически? Не мога да коментирам хипотези, мога да коментирам факти. Нека да излязат фактите и тогава бихме могли да коментираме. Дали е добре, дали е лошо? Добре, вървим към финала на разговора, но темите са много. Ври екипи в българската политика, затова ще вскоча веднага на една друга тема, тъй като започнахме с скандали и спорове. Така и да завършим разговора. Задава ли се още един скандал с идеята на БСП да се върнат хартиените бюлетини? Кое ви е смешно? Не, че ми е смешно, забавно ми е, защото... Кое ви е забавно? Забавно ми е, защото това пък е най-лесният въпрос за Има такъв народ, защото ние категорично винаги сме отстоявали само машинното гласуване и не само машинното гласуване, и въвеждане на електронно, дистанционно, всяки беше други форми на гласуване. Вие да кажете това за ръчичките, не че ръчички да пипат, нали? Ама то тогава, наистина, как да ви повярваме, като говорите за диалог и за компромиси? Вижте, трябва да стане ясно нещо много, как да кажа,
да го обясним на простичък език. Всяка една партия в коалицията има право извън договорките в коалиционното споразумение също да предлага законодателни инициативи, но е длъжна преди това все пак да ги съгласува с коалиционните си партньори. Тоест, както БСП са внесли предложението за връщането за корекции на изборния кодекс и за връщането на хартиените бюлетини, така всяка една друга партия е в правото си да внесе своя законодателна инициатива по тази или по други теми. Така че от тази гледна точка решението на БСП си е абсолютно автономно и независимо, но това съвсем не означава, че то ще получи подкрепа от коалицията. Въпросът е, че долива още повече масло в огъня. Да, факт е. Но... Добре, добре. Да завършим, значи така, с това обяснение. Каквото и да стане утре в пленарна зала, Има такъв народ, няма да подложат съществуването на коалицията под въпрос. Да, мисля, че го казах много. Добре. Виктория Василева, заместник-председател на парламентарната група на Има такъв народ. Благодаря ви. Вижте как продължаваме. Проблеми и правосъдие. Коментар на заместник-председателят на парламентарната група на Демократична България Атанас Славов. Продължаваме предаването с разговор с Атанас Славов, заместник-председател на парламентарната група на Демократична България. Господин Славов трябваше да бъде в нашето студио, но заради бурния парламентарен ден, който се гледа закриването на спецправосъдието, господин Славов е в пленарна зала. Излезе за малко. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, чуваме се, да. Цял ден бурни дебати. Какво става в момента към този час? Закрихте ли спецправосъдието, господин Славов? В момента гласуваме преходни и заключителни разпоредби на закона за съдебната власт. Тъкмо уредихме статута на магистратите след закриването на специализираното правосъдие. Също така уреждаме в момента как ще се довършат делата, които са гледани досега от специализираните съдилища, така че те наистина да приключат в разумен срок. И това именно наложи да остана в залата, тъй като участвам и в дебата. Сега, чухме ви днес в един момент да казвате, че сте убеден, че всички в тази зала ще дишат по-свободно след днешния ден. Защо? Защото става дума за възстановяване на права на всички български граждани, независимо дали някой е управляващ или опозиция, дали е бизнес или просто се занимава с други дейности, никой не трябва да бъде подлаган на инквизиция. Спецправосъдието, така наречено, имаше изключително инквизиционен характер. Хора бяха с месеци държани в арестите, без да им се повдига обвинение. Накрая се четяха оправдателни присъди, но вината всъщност не биваше доказвана, а хората понасяха тежки вреди, без да са били виновни. Включително бивши министри на ГЕРБ се оказа, че са били с несъставомерни обвинения, т.е. изобщо извършени от тях действия не са били престъпления като действия. Това само показваше политическия характер на това правосъдие, как човек като падне от власт става лесна мишена на тези органи. Въпрос е обаче да се разследва корупцията, докато се осъществява по високите етажи на властта, а не после да се упражняват върху хора, които вече не заемат съответните позиции. И в този смисъл, правосъдието, осъществявано от общите съдилища, независими съдилища, в разумен срок, е най-добрата гаранция за българските граждани и всички ние трябва да можем да дишаме по-свободно, когато един инквизиционен трибунал бъде закрит. Ще отворя една скоба в нашия разговор, господин Наславов, защото ще се хвана за вашите думи политически характер на правосъдието. Докато вие днес спорихте в пленарната зала, Софийския районен съд е решил, че арестът на Бойко Борисов е незаконен, а МВР трябва да му плати 310 лева. Което пък даде аргумент на ГЕРБ да поиска оставката на кабинет. Да не се окаже, че докато чакаме голямата промяна в правосъдието, всъщност гледаме медийна заря. Не мисля. На първо място законопроекта за закриване на спецсъдилищата беше внесен точно преди година от Демократична България в 45-тото събрание. След това беше внесен в 46-тото събрание. И сега, най-накрая, година по-късно, ще гласуваме окончателно закриването на тези инквизиционни органи. Една година трябваше да мине, за да бъдат изпълнени ангажиментите към българските граждани и да бъдат покрити обществените очаквания. Това ли е съдебната реформа? Това ли е същината? Важен,
важен елемент от съдебната реформа. Това да прекратиш безобразията, да прекратиш злоупотребата с власт е част от съдебната реформа. Но Министерство на правосъдието е подготвило цялостен пакет за промени в Закона за съдебната власт и по отношение на структурата на Висшия съдебен съвет, начина по който се вземат решения. Както знаете, предстои да започне работа и специално формираната комисия по конституционни въпроси в Народното събрание, за да можем да обсъдим и конституционни промени за реформа на правосъдието. Но това да гарантираш равни права за всички български граждани, независимо от техния статус, политически цвят, идеологически пристрасти, е важна част от съдебната реформа. Господин Славов, защо не приехте идеята, която днес се чу от опозицията, организираната престъпност да остане в спецсъда, борбата с корупцията да се върне в Софийския градски съд? Тези съдилища, в крайна сметка, с многобройните дълги заседания, които провеждат, дела се гледат много години наред, не се оказаха достатъчно ефективен инструмент за борба с организираната престъпност. В същото време, колегите се позоваха на доклади, които се казват, че ние вече нямаме такъв проблем с организираната престъпност. Тоест, след като сме преборили организираната престъпност, какъв е смисъл от съществуването на специални съдилища за борба с организираната престъпност? Само, че господин Славов, чуваме опонент ви, които казват, че не е вярно, че нямало успехи по отношение на организираната престъпност, че не е вярно, че е безмислено съществуването на спецсъдилищата и спецправосъдието, а с това решение, което взимате днес в зала, всъщност се ползват мафията. Мафията има интерес от тази промяна. Никой не се ползва от това решение, защото делата ще бъдат довършени в общите съдилища, от съдиите, които и до този момент са ги гледали, от същите съдебни състави. Не, ние чухме. Не знаете какво е прието от законодателя. Казва, че дори да ги изхвърлите от системата, организираните престъпни групи с радост ще ги приемат. Това е цитат на съдия по време на дискусия. Това е цитат на съдия и не прави чест на съдията да прави такива изказвания, но това не е работа на политиците да коментираме лични изказвания на съдиите. Но по-важното е, че всяко дело ще бъде довършено, че няма да има прекратени дела и че шанса да се получи правосъдие наистина в разумен срок от независим съд се увеличава с прехвърлянето на делата към общите съдилища. И това са гаранции, които ние трябва да дадем и по линия на българската конституция, и по линия на Европейската конвенция за правата на човека. Господин Славов, очакване на голямата промяна в правосъдието, какво следва от тук нататък? Коя би трябвало да е следващата стъпка? Следващата стъпка е структурната промяна във Висшия съдебен съвет, избор на изцяло нов състав на Висшия съдебен съвет. Разбира се, важна стъпка е освобождаването на господин Гешев за извършени нарушения. Тези процедури са в ход. Но ключовото, което ще е продължение на съдебната реформа именно по отношение състава структурата на този орган, така че да бъде приведен в съответствие с европейските и международни стандарти. Какво означава това? Това означава на първо място да се изпълнят изискванията в съдийската колегия, мнозинство да има от съдиите, пряко избрани от съдии, прокурорската колегия да има възможности за публична отчетност на прокуратурата, там мнозинство да има така наречената гражданска обществена квота. Това означава по висшите етажи на съдебната власт, най-вече председателите на съдилищата да се заемат от съдии, да бъдат съдии, които са били съдии в съответния съд, доказани професионалисти. Също стъпки в процесуалното законодателство, така че да има гаранции за бърз процес, но при спазване на всички изисквания за право на защита и справедливост. Какво очаквате, господин Славов, по казуса Гешев и решението на ВСС? Защото виждаме, че докато вие политиците спорите, всъщност те отлагат и могат да си го отлагат до есента. Докато този състав продължава на Висшия съдебен съвет, аз не очаквам да има развитие по казуса с отстраняването на господин Гешев. Надявам се все пак в рамките на годината да бъде изчерпана тази процедура и господин Гешев да освободи прокуратурата от своето тежко присъствие. Нещо, което той нарича всъщност политическа атака към правосъдната система. Това е възможно за прокуратурата да почне да върши основната си функция. Ние вярваме, че в този орган има достатъчно добри професионалисти, които освободени от опеката на господин Гешев
могат да проявят своя професионализъм. Ще видим, следим този казус и сюжета с интерес. Благодаря. Атанас Славов, заместник-председател на парламентарната група на Демократична България, беше в ефира на БНТ. Така се разделяме. Довиждане. We'll be right back.